Днес, уважаеми родители, ученици и колеги, Начално училище Иван Вазов се включва в световната инициатива Good Deeds Day, или Това е ден на добрите дела. Защо решихме да се включим? Защото нашето училище е едно от малкото, което се отличава с един прекрасен училищен парк, който изисква поддръжка. Този парк искаме да направим привлекателен за нашите деца, за да могат в него те да спортуват, да отдъхват и да се включват в занимания по интереси. В рамките на днешната инициатива ще боядисаме на оградата на училището, ще почистим училищните алеи, ще засадим храсти и цветя, дървета, за което благодаря на наши родители, които ни осигуриха част от посадъчния материал. Ще освежим лекоатлетическата писта, площадката по безопасност на движението. Ще почистим около оградата храстите. Надявам се, че ще се справим. Сега виждам, че има медии и пред медиите искам да кажа и да отправя един апел към гражданите, които ползват училищния двор. Инициативата се финансира изцяло със средства на учебното заведение, с средствата, които получаваме за издръжката на нашите ученици. Така че ще искаме и всичко, което е направено, да се поддържа. Ще отправя призив и към нашите съседи чрез медиите, дома Сен Златаров, и към колегите, да оказват по-голям контрол и загриженост към техните възпитаници, защото нашия двор се използва непрекъснато ежедневно от децата от Асен Златаров. Съседите ползват и игрището, което с моя заповед е обявено за опасно. Вие ще видите, предстои ремонт и след ремонта ние ще вземем кардинални мерки за опазването. Двора на училището е публично-общинска собственост, така че ние не можем да спрем гражданите да влизат и да го ползват, но като добри стопани искаме да се грижим така, че да няма инциденти и децата да се чувстват добре. Ще отправя своя апел и към собствениците на домашни любимци и да заявя днес, че мястото не има тук, в училищния двор. Смятам, че всички сте съгласни с мен. Ще отправя апел и към органите на реда да упражняват контрол през почивните дни, защото училищният двор става място за през нощен, за неща, които не бива да се случват тук. Сега искам да ви благодаря, че всички сте тук. Много се радвам, че сте съпричастни, загрижени. Надявам се, че ще се справим добре. Пожелавам ви лека работа. Осигурили сме ръкавици, чували, боя, материал, вода, така че можете да се възползвате от всичко, което виждате отпред пред училището. Лека работа ви пожелавам и пак ви благодаря.
днешния ден на добри дела се включиха около 300 ентусиасти, учители, родители, ученици и приятели на начално училище Иван Вазов. Искам да благодаря на всички за резултатната работа и да им пожелая тези инициативи да продължават и за в бъдеще.